Дълбоко в гънките на Шуменското плато се крият чудни скални образования, които са били обитавани още през 12 век. Тясна пътека от края на село Осмар довежда до причудливите манастири. Осмар е известно с едноименната си винарска изба. Винопроизводството в района започва още през 19 век, като се произвежда вино, наречено осмарски пелин. Не случайно Осмар е мястото, където е произведено първото шампанско в България. След около 3 км път се забелязват труднодостъпните скални манастири. През средновековието храмовете са изграждани в меките варовикови скали, лесни за обработка. Поради тази причина днес в скалните пещери почти са изчезнали стенописите. Но от иконописта вероятно е запазено изображение на основоположника на исихазма, свети Григорий Синаит. Предполага се, че манастирите са възникнали в периода 12-14 век. В тях са се уединявали монасите и исихасти. Те живеели като отшелници, далеч от изкушенията на светския живот. Исихазмът се разпространява в края на 13 век в Света гора и в други манастирски обители на Балканския полуостров. Около 1335 година един от видните проповедници на това учение, монахът свети Григорий Синаит, с помощта на българския цар Иван Александър, основава в планината Странджа свой манастир, който бързо се разраства. От него монасите се запознават с исихазма. Те от своя страна, завръщайки се в родните си места, обикновено основавали манастири. По този начин исихазмът бързо се разпространява в целия православен свят. Най-големият и най-запазен измежду осмарските скални манастири е Костадиновият. Мнозина свързват името му с българския цар Константин Тих Асен, управлявал през 13 век. Издълбан е над 10 метрова височина в отвесна скала. След падането на България под османско робство в края на 14 век, Костадиновият манастир е изоставен. Мястото пленява със своята скромност. През нишите в скалата влиза светлина отвън, която напомня за съществуването на външния свят. Студът и звуците остават някъде надалеч. Точно над Костадиновия манастир се извисява невероятното природно творение Окото, или още наречено Халката, получило тези имена заради формата си.